Какво са ме било научили? Не знам. Хайде да ползваме. Някакви тъпи птици се чуват. Както виждате, някаква тъпа кола, тук колите са много уникални. Всички са модели над 2010-та. Вижте, всяко минава тук. Сега трябва да пресечем между другото. Колите са, всичките са модели над 2010-та, смятайте. Вижте къщите какво представляват. Всичките номера какво представляват. Тъпа история. Направо тъпа история. Това ще бъда Шотландия, разбираш ли. Колити. Всичките къщички са много заребени. Просто е много уникално тук. Ама като цяло не ми харесва. Самолет се чува. Не знам дали ще го видите. Зрители. Някакъв път нагоре. Само че аз продължавам ей тука. Към тази болница. Tayside University Hospitals. NIH Trust. Продължавам тука. И това е положението. Ами, айде ще затваряме. И после пак. Айде. Ето е болница, какво представлява. Тя се намира на Джеймс Род Драйв, може би. Или нещо такова. Хубаво, че камерата в момента се охлажда от самия въздух, който духа, защото тук в момента духа много и е около 18-20 градуса. Значи уникалното в болницата е, че такси. Ето, такси мина. Всички таксита са различен цвят. Всеки може явно да се стане таксита с независимо какъв цвят кола. Това е уникално тук. Това е към болницата. Се спускаме. Напазарувах малко техники. Знакът е много важен. И ще спирам. Защото толкова за сега. После повече. Интересно, че камерата не е топла, така че мога да продължа да снимам. Независимо. Чакай тук, виж. Нали, от тази страна по принцип България минават колите, пък аз сега се свивам. Пак то реално виж, къде ще дойде. Реално идва от другата страна. Защото се скапа на обратен волан копеленцата. Тежи. Айде затварям. Реално погледнато затварям. Двоен етаж. Вече не ми прави впечатление толкова много от тези двойни етажи. Айде. Ето е болницата. От тук се влиза. Тук се влиза. И това е положението. Айде.